Дех застанаваме са, преги си ява патници, затова не можах. Я пап Петър Сакулов. И сега гледаш, що пише тук? На 31.10. Значи преко Мак Петрол, па и така, му даде Рик Кеш. Гледаш Рик Кеш, що пише? Петър Сакулов на 5000 динара, 50 динара да вземал. И плюс маркетинг бонус на Петър Сакулов на 5000 динара, 12,5 динара вземал. Значи вземал маркетер повече, 62 динара вземал. Значи това ще викам прекоем ваучер, така може да си повърнеш парата. Самото членство ще го даваш. А ти как ще трошиш много къстави по-голема тайфичка, ки си изкористиш салам ваучер. Гледаш. Рикеш.